Време за освобождение. Мъдрият човек Хари продължава да служи с духовна молитва за хората в името на Исус на съживлението в САЩ. Бъдете благословени, докато гледате от добрината на Бог. Вън! Вън от нея! Във всемогъщото име на Исус Христос! Кой си ти? Говори! Какво каза? Премахнах една от фалопиевите тръби. Направих така, че детето да е извън матката. Какво зло си сторил? Извън маточна бременност. Детето нямаше да порасне и аз го премахнах. Кой си ти? Била е навсякъде, но не мога да разберат каква е болестта й. Кой си ти? Аз съм мъжът. Ти си мъжът? Аз съм мъжът. Кой мъж? Аз съм мъжът, който властва над нея. От колко време си властвал над нея? От дълго време. Как влезе в нейното тяло? Защото я обичам. Цялото семейство я обичат. Но не искам тези взаимоотношения. Във всемогъщото име на Исус Христос, какво още си сторил? Опитах се да контролирам всичко свързано с обучението ѝ. Завърши, но не може да върши нищо. Не може да помогне на себе си. Какво си направил на семейството ѝ? Много неща. Цялото семейство е болно и страдат. Майка ѝ държи Библията постоянно и се моли за дъщеря си, но аз винаги я дърпам назад. Цялото семейство. Дърпам ги назад. Цялото семейство я обича. Ти нечист дух. Ти демоне. Времето ти е дошло. Това не е твоят храм. В името на Исус Христос заповядвам ти да излезеш вън от това тяло. Излез вън! Вън! В името на Исус ти си свободна. Благодаря ти, Господи. Сестра, казахте, че сте блокирали нейните фалопиеви тръби. Това е, което каза току-що. Казахте, че на цялото семейство сте причинили болести. Не съм го направила. Обичам семейството си. Обичате семейството си? Да, обичам ги много. Какво се случва с семейството ви? Майка ми е винаги болна. Цялото ми семейство са много болни. Няма определена болест, която лекарите да установят. Нищо. Майка ми има рана на крака. Опитах се да й помогна, но където и да я отидахме, докторите казаха, че не знаят какво й има. Казах на майка ми, когато мъдрият човек дойде, отивам там. Казах, мамо, ще се оправиш и цялото семейство ще се освободи. Това е причината, поради която съм тук. Поради това, че не можех да имам деца. Съпругът ми ме напусна. Искам да се радваш. Радвай се, защото причината за твоят проблем е премахната от живота ти. Да, Исусе, за това купнех. Днес ти и твоето семейство сте освободени. Алелуя! Слава на Господа! Мамо, ти си свободна! Време за свидетелство. Казвам се Маглин Лугума от Далас, Тексас, порождение от Судан. От 8 години се опитвах да забременея, но не можех и от тогава фалопиевите ми тръби бяха премахнати. Когато дойдох в САЩ, ми казаха, че ми няма нищо. Ходих от лекар на лекар, но казваха, че ми няма нищо. Предложиха ми допълнително лечение в друга болница. През нощта виждах мъртви тела и мъртви мъже, които идваха при мен и ми казваха, обичам те и искам да дойда с теб. Казвах, никъде не отивам. Те ми се ядосваха и си тръгваха, но сутринта бях много болна и изтощена. Какво можете да кажете за учението? По време на класовете бях добре, но по време на изпитите не можех да разбирам въпросите. Отрази се на семейството ми, майка ми беше винаги болна.
и не знаехме каква точно беше болестта. След молитвата по силата на Святия Дух, какво се случи? Сега се чувствам наистина чудесно. Преди чувствах, че имам нещо над главата, но вече не го усещам. Усещах огън в стомаха ми и болка в краката ми, които не усещам вече. Чувствам се наистина чудесно. Как знаете, че сте свободна? Знам, защото тялото ми е много леко и имам енергия. В момента имам много енергия. Благодарим на Бог. Искаме да ви насърчим сега, като получихте това освобождение, да бъдете близо до Исус Христос и най-доброто идва в името на Исус. Амин, алелуя. Благодаря ти, Исусе. Обичам те толкова много.